Здравейте! Започва Брюксел в превод от предаването, което е вашия европейски ориентир. Сдружавайте се, за да устоите на конкуренцията, звучат настойчивите съвети към фермерите. И те, както си правеха оглушки изведнъж, само за половин година, броят на групите и организации на производители се удвои. Мярка 9 от Програмата за развитие на селските райони предвижда финансовото подпомагане на тези сдружения. Стигна се обаче до парадокса – фермерите да се молят за нейното отваряне. Къде остава мотивацията за техния ентусиазъм? За това ще говорим днес с Петко Симеонов, управител на Организация на производители в сектор мед и пчелни продукти, и Рангел Матански – управител на Организацията на производители Фермерско мляко. Здравейте, добре дошли. Изключително приятно е да се среща човек в това студио с млади хора, което говори, че каузата младите да останат в сектор земеделие не е загубена. Нали така? Здравейте на вас и вашите зрители. Да, все повече млади хора навлизат в сектор земеделие. Въпросът е, че то е атрактивен за тях. Въпросът е те да се задържат в него, защото имаме доста трудности пред нас. Така. Здравейте от мен. Здравейте. Абсолютно е така. Наистина, предвид на това, че моите хора търсят къде да се реализират, земеделския сектор изглежда атрактивен и на база на тези милиони, които постоянно се коментират като субсидии, които влизат. Наистина на пръв поглед изглежда атрактивен. Проблема наистина е след това дали ще останат и да се развиват. Защото една проба грешка не помага на никой. Точно така. А в България май ситуациите проба грешка са повече отколкото трябва. За съжаление, грешките при нас са повече отколкото трябва, но това не винаги зависи само от моите хора, които се влизат. Проблемът е, че те трябва да бъдат стимулирани. Сега, кратка визитка на Петко Симеонов, тъй като той за пръв път присъства в предаването Брюксел в превод. Кой е Петко Симеонов, с какво се занимава? Ами аз се занимавам с пчеларство, с биологично пчеларство. От колко години? Може би от цял живот. Аз съм наследил пчеларство от баща ми и от дядо ми, така че съм израсъл на пчелина. От 2011 година станах председател на Сдружение за биологично пчеларство. А от тази година учредихме и първата организация на производители на биологичен мед и пчелни продукти в България и аз съм един от управителите на организацията. Ама защо пропускате така една гордост и за България, не само за вас? Млад фермер? Спечелих награда за проект на млад фермер, Европейската награда за млади фермери за миналата година. Така. Интересно е обаче, образованието ви свързано ли е с земеделието? И да, и не. Едно от образованията ми е, аз съм завършил технически университет. Да. Телекомуникации, дори съм докторант в технически университет. И оттам всъщност беше свързан проекта, с който спечелих наградата. В същото време обаче съм завършил и бизнес администрация и стратегическо управление, което за мен по-тангира с... Бизнес администрация, разбират ли пчелите нещо от това? Земеделието в малка или в голяма степен е някакъв вид бизнес. Бизнес уменията в фермата са много важни и стават все по-важни в днешния свят. Не беше ли по-добре да се захванете с нещо от специалностите, които са свързани вашите две висше образование? Човек не винаги трябва да избира най-лесния път пред него. Освен това видях някакво предизвикателство в нещата, с които се занимавам, за което за мен е всъщност по-големия смисъл. За мен има смисъл да съм удовлетворен от работата си. Пчеларството, целият ми живот е бил свързан с пчеларството. Чисто човешки план, това не е ли вид бягство от една така луда надпревара,
в израстването иерархичното в това общество. Защото колкото и да е трудно, вероятно е много по-приятно да се занимаваш с пчели. Да, много релаксиращо е. Всъщност, пчелите ми помагат да релаксирам, защото ежедневието ми е доста по-натоварено, отколкото човек си мисли, като чуе пчели. Но на чист въздух. Занимавам се с, може би, повече неща, отколкото трябва човек да се занимава и пчелите ми помагат да релаксирам. Да, ясно. Господин Матански, значи вие сте познат в така агросектора, защото сте изключително деен и не само, че оглавявате организация на производители, но и с много други неща, обществена дейност и други неща се занимавате. Нали така? Да, благодаря за оценката. Сега, четохме не отдавна, че организацията на производители Фермерско мляко, който вие пък оглавявате, нали, тая организация на производители, навърши 4 години. Да, абсолютно. Ами разкажете малко повече нещо, че ние знаем вече за какво става въпрос. Това е една успешна организация на производители. Как решихте да направите тази организация? Винаги, когато съм работил в семейната ферма, и така човек има възможност да остане сам със себе си, когато дали работи на полето, каквато и да е техническа обработка, съм мислил какво ни липсва в нашето земеделие в България. И точно този момент с сдружаването, обмяна на информация, помощ между членовете е бил така проблемният момент, който се откорявал. А дали пък това са търсенията в европейски мащаб в областта на млечното фермерство също не беше причина да се насочите към създаването на тази организация? Наистина причините са много. Но основната причина е, че работейки сам, фермерът е податлив на всякакви външни влияния. Дали от сътресение в цената, дали от недостатъчна запознатост с наредбите и законите, които регламентират процеса. Защото наистина със всяка следваща година нуждата от административни умения нараства. А фермерите са заети целодневно и дори през нощта с животните. Нямат време да следят нормативната база. Нямат така време. От това следват загуба на потенциални финансови средства и възможности. Така. Което понякога, не понякога, много от случаите границата се свалита. Така. Свършихме с визитките, да се захващаме за работа, както се казва. Темата е мярка 9. Нали така? Създаване на организации и групи производители. Кажете ми, тъй като вие вече имате опит, до сега ползите. Какви са ползите на кратко, на бързи обороти? Аз искам да погледна малко по-мащабно на картината. Ние винаги говорим, че останалите държави, членки от Европейския съюз, са изградили мощни сдружения и структури, които подпомагат земеделския производител и се грижат за маркетинга и достъпа до пазар. При нас това нещо го няма. И следствие на това, самото нашето мислене или мисленето на земеделските производители не е развито в тази посока. Това е нещо, което трябва да се промени. Защото реално, ако тази година започнем да се сдружаваме, в момента има над 70 групи организации на производители признати, така скоро четах една статистика, ние ще имаме реален ефект, може би след 5 или след 10 години, защото този процес е много бавен и сложен и това хората да се научат да работят в екип изисква време, изисква изграждане на доверие и съответно изисква изграждане на нови умения. Така че за мен това е най-голямата полза от нашите 4 години съвместна работа в Фермерско мляко, защото самото мислене на хората започна да се променя. От там нататък вече са финансовите ползи, икономическите ползи,
Потенциалните възможности за изграждане на предприятие, за преработка, достъп до крайен потребител. Това всичко е следствие. Създаване на доверие, обаче то не е ли необходим фактор още в началото, когато се създава една организация на производители? Да си имате доверие между хората, които правят тази организация. Това е едно от задължителните условия за създаване на устойчива организация на производители, но идеята в България имаме сериозен проблем между доверието между отделните земеделски производители и стимулирането им те да започнат да работят заедно. Моето виждане, аз предполагам, че и на господин Матански не е много по-различно, че създаването на едни работещи организации на производители биха стимулирали допълнително разрастване на както на тези организации на производители, така и създаване на нови такива. Просто трябва да се покаже един работещ модел, за да се стимулират така, земеделските производители. Господин Матански вече говори за ползите, но ние ще разширим това, какви ползи има вашата организация от това, че съществува. С какви очаквания сте вие? Тоест въпросът е защо създадохте тази организация? Тя мисля, че е единствена в сектор мед и пчелни продукти. Не единствена. Две организации има. Нашата... Не ли едната в процес на регистрация или вече? И двете са регистрирани. Така. Нашата е за биологични продукти и другата е за конвенционални. Така. И двете са в сектор мед. Какви са вашите очаквания? Какви проблеми искате да решите в сектора чрез тази организация? Сега, в сектор пчеларство е болна тема и даже честно да кажа вече леко омръзна. Постоянното повтаряне, колко са били разделени пчеларите, колко организации пчеларски има. За съжаление така, има адски много организации пчеларски, които не вършат никаква работа и те нямат в сегашния си формат никакво бъдеще. Понеже дълги години все пак работя и съм навътре в сектора, с мои колеги идентифицирахме единствена възможност за сектор пчеларство в кооперирането, но наистина коопериране на база стопанска дейност. А не... Какво ще правите? Предприятие не... за преработка? Ние вече го правим. Всъщност, ние тази година формализирахме организацията на производители. Ние с моите колеги работим заедно последните 3-4 години. Изнасяме неформално заедно собственици партиди. Сега просто го направихме официално сдружаването ни. Това, което успяхме да постигнем до този момент, постигнахме по-високи изкупни цени, дори без собствена преработка. Да, дългосрочната ни цел е и собствена преработка, но на този етап тя не ни е задължителна и тя не ни е необходима. Не сме достатъчно големи като икономически субекти, за да може си позволим подобна инвестиция все още. Така че това е втори етап, който е по-дългосрочна цел. Добре, да е. Ма сега какво се случва? Вие като коне с букаи. Казват ви, сдружавайте се, за да сте конкурентоспособни. Това е бъдещето. А в същото време мярка 9, която подпомага организациите и групите, не се отваря. Колко пъти се обещава господин Матански? Какво се случва? Даже вашата организация излезе с един призив към новия земеделски министър, че искате да се срещнете с него и в индикативния график, който предстои да излезе, актуализирания, да влезе мярка 9. Предисторията, кога трябваше да бъде отворена? Мярка 9 е жизненно важна от гледна точка на съществуването на вече признати групи и организации на производители, по-специално в сектор животновътство. Наистина е много трудно една структура създадена да проработи, когато тя няма финансиране. Още повече в новата в смисъл в мярка 9, защото ние работим по мярка 142 от старата програма, е предвидена възможност част от парите, част от средствата да се получат авансово, което е прекрасна възможност. Остава да видим само как ще се разпише в наредбата. А за къде да се насочат тия авансови средства? Авансови към организацията за нейната дейност. Тъй като... Да, но кои са неотложните първи необходимости за една организация? Ами, съществуването на организация е свързано с пари. Първото, което е управителя, който ще върши дейността по организиране на доставки, на необходими суровини и материали, съответно трябва да му се заплаща.
За да може човек да си свърши работата, трябва да получи и съответното заплащане. От там нататък имаме счетоводител, имаме издръжка на офис, оперативни разходи. Тези всичките разходи, за липсата им във времето, води до разпадане на организацията. И ентусиазма какво? Ентусиазма се охлажда, естествено. Когато ти ето 74 групи организации, а мярка 9 няма. Ами силно се надяваме и апелираме мярка 9 да бъде отворена тази година, тъй като до година, ако или 2018 бъде отворена, това ще е фатално за част от вече създадените организации и групи на производители. Тоест приоритета, който беше нееднократно заявен още при създаване на програмата и през целия период на нейното опериране, програма 2014-2020, за пореден път ще отиде в кошчето. За съжаление, съм напълно съгласен с господин Матански и искам да допълня, че основната функция на организациите и на групите на производители, това е да стимулира земеделските стопани да маркетират заедно и да реализират заедно своята продукция. Тоест, освен необходимите административни разходи, които всяка една организация има, тези средства са и необходими за съвместното маркетиране, съвместна реклама, съвместно участие в търговски изложения. Реално да имаме достъп на самите земеделски стопани директно до външните пазари. Защото, за съжаление, в България пазар е доста ограничен, доста стеснен. Разбира се, една така организация ще подпомогне и дейността на вътрешния пазар, но ние трябва да гледаме и навънка. За това отварянето на мярка 9 е много чакан от нас момент. Ние очакваме с голяма надежда, че това ще подобри както нашата дейност, така и нашата ситуация. И доста сме разочаровани от отлагането на приемите последните 2 години реално. Още повече говореше се при самото създаване на разработване на програма за развитие на селските райони, се говореше как ще се стимулира кооперирането между отделните производители, говореше се за колективни инвестиции по 4.1, говореше се за колективни инвестиции по 4.2. Всъщност има ли някакви проекти такива по тия две мерки? Не, за съжаление, първия прием по 4.1 въобще нямаше колективни инвестиции. Минаха няколко втори прием по 4.1, бюджет е изчерпан там. По 4.2 мина един прием. Сега чакаме Ушкин втори, който всеки момент ще стартира и в същото време ние нямаме отворена мярка 9, която да стимулира предварително създаването, укрепването на административния капацитет на едни организации на производители, които да станат след това потенциални бенефициенти по инвестиционните мерки. Така че тук аз лично определено имам сериозни критики към управлението на програмата в тази си част. Да, вие говорите за маркетинг копст. Както е известно, нали, чрез тия организации на производители, така става и по-справедливо разпределяне на добавената стойност към един продукт, защото едно е всеки от вас да продава отделно мед, друго е да имате едно предприятие общо, нали така? Ние първата мисъл, разбира се, общо предприятие, но пак ви казвам, дори това не е задължително. Нали, в сектор пчеларство, но както и в целия сектор животновътство, проблема с достъпа до пазар е малките количества, които отделните производители произвеждат. И неритмично подаване количества, неритмично, и нееднакво качество. Нееднородни партии. Да. Нашия опит последните 3 години с мои колеги пчелари е, че дори без собствена преработка, но само с договаряне и споразумение между нас, че ние заедно реализираме. Износ чужбина, да речем. Доставките в Европейския съюз не са износ в чужбина, това е вътрешна общностна доставка. За там не ни трябва преработка. Дори да изнасяме като суровина. Така че ето ви един пример, че така говореното преработвателно предприятие собственост на пчелари не е чак такава необходимост. Сега, парите, които се предвиждат като субсидии за организациите и групите, господин Матански, не са малко, нали? Трудно е да кажа, тъй като в момента не е решено
Нямаме вариант на наредба, който да сме разгледали на работни групи. Не е решено по какъв начин ще намаля субсидията във времето. Тъй като... Тя се дава 5 години и максималната сума е каква? Максималната сума е определена по два начина. Като процент от оборота на организацията. 10%, така? 10%, който процент трябва да намаля в рамките на 5 години. Uh-huh. И по спомени 200 000 евро на година. Не повече от, не повече от 200 000 евро. Тоест, по груби сметки, 2 милиона оборот лева по 10% правят максималния тавана на субсидия, която една група или организация на производители може да получи. Но аз, ако мога да се върна на предишния въпрос, самата организация на производители или група на производители, централизирайки проблемите на всички фермери, които членуват в нея, и един човек, който съответно да отговаря за намиране на тези решения, е страшно, страшно полезна дейност за бизнеса на всеки отделен фермер. Да кажем, мога да дам конкретен пример с наредба 2, която е проблемна в момента в сектор мляко. Имахме пробите за самоконтрол и така нататък. Също така промяната в обвързаната подкрепа с доказване на количество мляко. Uh-huh. Тази всичко, и също така и заявяването на кампанията по директни плащания, която в момента тече. Тази всичката информация, получена в смлян вариант на всеки от фермерите, позволяват те да се концентрират върху тяхната производствена дейност и също така да са защитени от това, че те ще получат максимално подпомагане по всички възможни начини, без да търпат санкции. От там нататък имаме възможност, също един пример от нашата дейност на фермерско мляко е, когато участвайки в различни семинари, аз като управител виждам нещо полезно. Нека да прекъснем, само да прекъснем за кратко за реклами и okay. Продължаваме с семинарите. Така, стигнахме до там, че вие като управител на фермерско мляко организирате и семинари за хората, които участват в тази организация. Абсолютно. На какви теми са тези семинари? Разбрахме, изключително полезно може да разширите и тази информация. Дали, всичките тия тревоги около наредба 2, вие ангажирате ли се с информационна кампания да разясните на хората тази наредба? Слушам ви. Относно семинарите, присъствах на един семинар по хранене в Стара Загора. Тъй като ние имаме 8 съдружника, 8 фермера, които са делнощно заети с производствена дейност, а семинарът беше според мен много полезен. Говорейки с организаторите, този семинар се пренесе в Раковски и след една седмица, само единствено за нашите 8 фермера, с възможност те да задават конкретни въпроси. Семинара, който в Стара Загора беше 8 часа, при нас се стоя за час и половина, като беше конкретно, ясно и точно насочен към проблемите на нашите фермери. Относно наредба 2, аз като съпредседател на Говедовъдния съюз, така участвах в 3 или 4 срещи с Агенция по храните, с Министерството на земеделието и храните. Свеждате информацията съответно не само до асоциацията, но и до организацията на проекта. Абсолютно. След всяка среща съответно аз си пращам отчета към Говедовъдния съюз, но на фермерите като управител аз имам ангажимент те да подобрят икономическата си дейност, което вече беше споменато няколко пъти. Целта на групите и организации на производители е икономически ефект за всеки фермер по-отделно. Браншовите организации се заети с ефект върху целия бранш, като постигане на положителен ефект върху целия бранш. Търговските дружества, каквито са групите организации на производители, търсят икономически ефект за всеки фермер по-отделно и за организацията като цяло. Това е разликата. Тук имаме бизнес, имаме печалба, иначе те са безпредметни. Да, аз знам, че тъй като правих, те победиха предаването за вашата организация на производители, че дори ходите в чужбина на обмяна на опит, както едно време се казваше.
Да, и в допълнение сега очакваме да посетим кооператива в Германия. В момента точно уреждаме детайлите, за да посетим наистина работеща структура с може би 30 или 40 годишен опит, която е започнала от 8 или 10 фермера, както нас, и в момента изнасят моцарела за Италия. И така са заели много сериозен дял в продажбите в тази страна, която така традиционно е известна с този продукт. Ние имаме едни отделни фермери, които в последствие се превръщат в гигант на пазара на млечни продукти. В момента, когато има криза, и то не в момента, от 3 години има криза в този сектор. Господин Симеонов, вие, вашата организация, очаквате, както разбрахме, и не само вие, с нетърпение отваряне на мярка 9. Как виждате така разпределението на субсидиите, такива каквито са предвидени, на къде да ги насочите? Сега, задължително имаме някакви минимални административни дейности, които до този момент ги покриваме със собствени средства и ще глътка въздух за нас, ако можем да ги разпределим с субсидиите. Но определено участие в международни търговски изложения извън Европа. Това ни е цел, която сме заложили, защото разработваме няколко пазара, които не са в Европейския съюз, и искаме да насочим максимално усилията си там. На този етап не ни достига достатъчно средства за реклама и за позициониране на тези пазари. Така че това ни е жизнена необходимост. Оттам нашето виждане е, че стигнем ли до пазар, който ни удовлетворява като цена, веднага това ще рефлектира и върху икономическия ефект на организацията, и върху дейността на всеки от отделните земеделски стопани. И заложили сме си цели, като първо искаме да уеднаквим технологичния процес и процесите в отделните стопанства. До този момент колегите, с които работя, успяхме с различни инструменти да инвестираме в подобряване на производствените ни бази, и до голяма степен сме се водили от една и съща технология, един и същи процес. Имаме все пак разминаване в самите машини, които и в самите инвестиции, които сме правили, но до голяма степен се опитваме да уеднаквим нещата, за да може да изкарваме партиди и продукт с сравнително еднакво и близко качество. Господин Мартански, нека така се изразя, топла връзка имате с Министерството на земеделието, поради това, че сте съпредседател на Съюза на говедовъдите най-малко. Кажете ми, питали ли сте защо не се отваря мярка 9 и кога ще се отвори? Задавали ли сте до сега този въпрос? До сега не беше приоритетна, ако мога така да се изразя. Приоритетни бяха инвестиционните мерки, които изискват време за изпълнение на проектите. Да кажем, като общинските проекти, които имат така известен цикъл на одобрение, обществена поръчка и изпълнение. За да може да завършат изпълнението на проекти и плащанията в рамките на периода, който ние сме поели като ангажимент. За да могат съответно тези средства да ни бъдат възстановени от Европейския съюз. Но този срок на изчакване става прекалено дълъг и реално, чакайки по-приоритетните мерки, се оказва, че приоритета на програма за развитие на селските райони, каквото е сдружаването, има опасност да не се случи. Тоест, разбирам аз лично като човек, че самата програма е много изостанала. И тази година ние изгубихме още 6 месеца в... Буквално ги пропиляхме. Тези 6 месеца са фатални. Фатални? Да, защото в момента може би... Няма ли наваксване? В момента може би групи организации се разпадат заради липса на финансиране, заради липса на яснота, кога ще бъде отворена. Защото, да кажем, колеги от Карнобат, които направиха група на производители, днес така ми се обадиха, и други колеги също, да питат какво се случва, защото самите съдружници започват да... Тази несигурност кара самите съдружници да преценят, че
това нещо няма да се случи, пак е праг в очите. Че това е най-нещо формално заявено от управляващите, защото няма реална подплата с реакциите на управляващите. Ами, да кажем, ако една група на производители функционира, това означава по едни 100-200 лева на съдружник, за да може тя да съществува на минимума. Ако вие плащате в една година, продължение на една година някакви пари и нямате никаква сигурност, че ще има някакъв ефект и в общи линии не виждате ползата. Тоест, обещано вече нещо се случи. Демотивиращо. Да, демотивиращо. Абсолютно е, което... демотивиращо, и както вие вече биете тревога, саморазпадат се някои от организациите. Получаваме сигнали, че да. Този процес е... Не ви ли притеснява напредно? Друг факт? Ето, организациите могат да кандидатстват по мярка 4.1 и 4.2 за инвестиции, съответно за земеделските стопанства и за преработка. Ми тези мерки, едната вече си отиде, деца, вика, тя няма да бъде отворена повече. 4.2 се очаква да се отвори, но 9.1, 9 мярка не е отворена. Вие сте лишени от възможността да кандидатствате по тези две мерки. Нали така? Не само, че сме лишени, но дори нямат приоритет. Например, по 4, мярка 4.2, новите критерии, които са заложени, да не кажа силна дума, но те буквално дискриминират организациите на производители. Да. Защото една организация на производители няма как да събере жизнен брой точки, за да може да се класира като проект. За съжаление. Въпреки всичко сме някакви безнадежни оптимисти, може би, че се надявам, че към края на програмния период би имало някакъв нов прием по 4.1. Надявам се, че... Какво да има? Как да ви пуснат отново по 4.1 и 4.2 ли да кандидатствате към края на програмния период? Това е абсурд. След като се изчерпят вече финансовия пакет, предвиден за съответната мярка. Не, въпрос е от изпълнението на първия транш от проекти, дали ще остане бюджет неусвоен, но това се вече дълго не може да се предвиди на този етап. Това са мои дори мисли. Сега, това демагогия ли, което се случва, или липса на така експертност? За да се позволи такъв парадокс, нали, мярка 9 да бъде отворена след две мерки, които по които също могат да се възползват организациите, са вече изчерпани. Това си е жив парадокс. Или липса на експертност в Земеделското министерство. Какво се случва? Да не говорим за друго. Вие знаете по-добре от мене. Говори се, че в мярка 19 иновации, в така наречените оперативни групи, където ще участват и учени, и фермери, могат да участват и организациите на производителите. Ама много красиво звучи. Ами всъщност не се говори точно така, защото те наскоро започна обсъждането на мярка 16 за иновации. И там като допустими партньори на този момент са земеделските стопани. Всъщност даже едни от моите коментари бяха, че е ключово да бъдат включени и групите организации на производители, защото тогава ще имаме първо широк ефект от тези иновации наистина върху по-голям брой земеделски стопани, а не върху единици. И устойчивостта на един такъв проект би бил за мен доста по-голяма устойчивост. Така че на този етап дори там те не са включени като директни бенефициенти и се надявам в процеса на обсъждане това нещо да се промени. Още една надежда. Но и още една надежда, ама само много надежди ни останаха. Само надежди се останаха. Да, за допълна я за мерка 16, но наистина в момента тече разработване на наредба. Наредба, да. И аз бих допълнил, че тъй като съм член на работната група, и моите коментари бяха в същата посока, че ако една група или организация или няколко партнират в такъв проект за иновации, е много по-вероятно да се получи работеща иновация, защото 8 човека, обединявайки техните проблеми и земеделска дейност и един отгоре,
съответно, който да обедини тази информация и от практиката да изкара полезната нотка, която да бъде част от самия проект, е много по-добре, отколкото да съберем механично 3, 4 или 5 фермера. Механично, казвам. Да, защото точно така. Всеки си има специфика, но никой не е работил за да види тази специфика и да ги вкараме в един проект. Ясно. Остава ни много малко време. По какъв начин, как и кога ще поискате среща с земеделския министър, за да може мярка 9 да влезе в актуализирания индикативен график? Кратко. По какъв начин, как и кога? Имате ли вече депозирано там желание за среща? Слушаме. Кратко, малко време. Значи към момента няма депозирано желание за среща, но ние това си говорихме точно при среща сега, че в най-кратки срокове ще изготвим такова искане. Все пак дадохме малко време и на сегашното ръководство да се ориентира в обстановката. Не му давате малко време на министъра, а други не му дават такова време. Така е. Така че се надявам максимално бързо да формулираме едно такова искане и да се случи такава среща. Как ще го формулирате? От колко? От асоциация или как? Кога? Но ние такова искане формулираме от, може би, година. Да. Постоянно пред предишно ръководство. В смисъл, това искане си стои на дневен ред. Чрез медии, чрез колеги. Такова искане не е спирало да съществува в публичното пространство. Съответно, наистина изчакахме, защото предстоят и така изложения. Но идеята наистина другата седмица, предполагам, ще формулираме общо искане, за да помолим и да настояваме, ако е възможно, естествено, защото не е редно да настояваме буквално. Но идеята е, че тази мярка е жизненно важна. И следва да бъде отворена тази година, за да се даде възможност на сдружаването да покълне. Да покълне. Да, добре казано. Да се надяваме тогава, че в най-скоро време в това студио ще ви поканя, за да говорим за това как след като мярка 9 е отворена, продължавате да действате. Благодаря ви много за това участие. Благодаря и за поканата.